Айде, бум! Всички! Айде, нощи! Кажем, като е време. А така, хванах ли те? Ало, башка сега! Него и не водих без рани. Да ми магарите. Едно, две! Раз, два! Пустено, С наше събито. Айде, де. Магарито кога рече да го удареш живо, па няма да мръдне. Чак пък живо не вярвам. Не вярваш. Дедо ми веднъж поле едно магаря с газ и го запали. Гори и цвърти, ама па не мърде. Дедо ми като се ядоса и го гръмна в задницата. Ревна онова магаря като лъв, ама пък като се юрната право в сламника. Сламника изгоре, магарята остана. Чул съм, че трябва да му се пушти конска муха. Да имах една конска муха. Гледай какво му направи. То добре, че те е захапало. Ако те беше ритнало с копито, можеш да те осмърти. Гоца, сега какво да го правим? Живо да го печем, все едно с нас няма да тръгне. Така ли да го носим? Веро, решайте, какво да правим? Какво? Ще го носим с нас. Друг път то къде ще намери такива магарита? Фърлей! Нима амбицирай! Фърлей! Тогава, що трябваше да го дигаме? Верно бе. Що го дигахме? Добре, че сме си само ние. Иначе ще станем за смях на цяла Берковска околия. Магаритари!